Къде си ми ключите на врата? Разбира се. Кое? Гигата. Пускам. Те изоставяме с графика заради мен, естествено. Не са, че моля. Викаш, не съм толкова специален. Гигата е тук, бе. Ти искаш ли да си го прибереш по принцип? Не, че нещо на бензиностанцията мога да дръпнат. Реки си към автора. Чай сега, дей си фърда тия буклуци. Някъде отзади. Да. Мога само да кажа... На здраве. Не беше достатъчно категоричен. Важното е да не натежи. Ние сме така цивилизацията. Сега ще ви отскочиш. Да. Набързо. Гащи резервница наблизо. Да. Че всичко точно. Тя гащи от ги взе, бе? Байк дискаунта. Доволен съм за сега. Той им е първото каране сериозно. Иначе на пепито на карането беше боят. Той, който е Сливен час 4 за мене. Викам Сливен час 4 за мене. Той, пряко, не е много пряко, не знам. Включване от Сливен. Тук колела, марела, нови седалки, глупости, лифтове, ремонти. Вече за седалката са фаща, преди беше тук отзади за гумата. Което такова. За момента изглежда добре времето. И ще разберем какво ще е. Ми стана топло. Не съм се облякал много, ама топло ми стана вече. То може би е заради BDSM облеклото. Там долу изглежда яко. Има някаква пейка. Пътечката нагоре дед кара по дерето. А пък там изглежда малко криминално. Но там. Гледам ги тия камъни отдолу. Някой си играл да ги ради ли? Защо си играл да ги ради? Копали са нещо ли? Вече има куки през една седалка. Преди бяха, мисля, че през 3-4. Тоест качването много по-бързо ще се случва вече. Като има много хора, особено. По-точно. Защото като си 2 на 3, нали, се тая. В момента сме над 10 човека. Има кабел! Затова са камъните, копали са и после са ги заравят. Предположих, че може да са копали нещо. Да заравят и за да имат някаква представа къде се намира. Его там. Его там. На бара в яко. Его. Това може би е заземяване. Язно. Рязко ми стана следно, като изявахме на тая част. Колко много вода има, човек, от всякъде се стича. Там от камъните. Много яко. Мога да се закопчея всъщност. Да. Добре, трябваше ли на отворената част тук да спре лифта? Тъмън, преди малко им казах, че първи път като изахме. Като бяхме там в началото, лифта спря. И Сливенско ендуро с бели мечките. Тогава беше супер бахър. Беше слънчево, обаче беше супер бахър, човек. Направо си беше криминално студено. Горе дето, как ходихме към хотелка, всичко беше замръзнало.
Отиваме, пускаме капитана. Капитана не съм го пускал. Кот такова. Ай, пече ли се прави набавен? О, как съм поразалях човек. Майко човек, как гази това! Бах ти танка! Да. Ето вече им паднах на коленките. Да, страхотно. Ой, имам свински опашки! Ще вържа на коленките после свински опашки, защото докато скочих човек и беше паднал лявата. Опа. Добър ден. Благодаря, лек ден. Приятна разходка. Чек! Първият път, като идвахме езерото, беше замръзнал. Удари! Апгрейдах се на коленките свински опашки. Чай да леко да стигна. Няма да спъмна. Тъй като почна се притеснявам. Тук ми напомня, на Сливен имаше един участък така с много корени. Ай, дали да не знам, казах ли го да изпусна гумите. Като цяло не ми е проблем, че са нещо да друса, да усещам колелото нестабилно. Малко се лъзга и евентуално. То всъщност тези гуми са ми изтръкания, човек. Какви глупости говоря. Гуми трета употреба ползвам.
О, много го стигнах това. Деба. О, жега ми стана. О, не може. Аз ще се обличам. Ще се обличам. Жегешка става. Наплюнчвай го да влиза. Това е той. Ние сме тук долу на бъчвата, ясно. Където спуках гума предния път. И изкъртих на скока, камъка. И дан! Ето това камък. Дясно! Дясно! Оп! Чай сега. Тука. Аре, педала. Стига ми бяга от кръка. Така. Тук мисля, че го изправих предния път. Не, ето и беше. Не знам, човек. Сега. Или тук. Не, ето изправих, със сигурност. Май някой прегря спирачките. О, деба. Все едно съм със страни спирачки, че е ужас. Ужас! Почна спирачката, ще кажа да изчезва. Да потъва. Тото и предния път ми го направи всъщност. Предната гума замина.
Ужас! О, камъни! Боже! Бах ти камъка, нали? Да, пръчка. Изчервате! Баси! Ти беше гадно! Спирачките ми се идентифицират като срам. Ляво! Дай! Свърши то! Дай, Любов! Ай! Спасих положението. О, не сме накрая! Дай! Явка как ли сте? О, той дърво нещо близо ми мина до главата. О, майко! Това не го очаквах!